Никога не упреквай родителите си за онова, което не са успели да ти дадат. Може би са ти дали всичко, което са имали. Ти виждаш само онова, което ти е липсвало, а те помнят всяка безсънна нощ заради теб. Всяко лишение, което са понесли, за да имаш ти повече. Свикнали сме да мислим, че не са ни дали достатъчно, но рядко се замисляме колко от собствения си живот са пожертвали за нас. Не винаги са можели да дадат пари, но са давали последните си сили. Не винаги са можели да осигурят удобства, но са давали сигурност и закрила. Не винаги са били идеални, но винаги са били до теб. Истината е, че им дължим нещо, което никога не можем да върнем напълно. Можем само да ги ценим, докато са до нас. Да им казваме благодаря, докато още могат да ни чуят. Да ги прегръщаме, докато още има кого. Защото един ден ще поискаш да им кажеш всичко това, но вече ще бъде твърде късно.